на четвърто място, ако не се лъжа. Той е по професия и в момента се занимава като системен администратор. Започва с автомобилен спорт през 2000-та година. Но често да ви кажа, опитал е с моторите, но нещо не му харесва. Това е човек, който признава, че поднасянето най-вероятно е в неговата кръв, защото поднася с абсолютно всичко. Колело, мотори, автомобили. Човек, който лично си подготви автомобила и се грижи за неговото техническо състояние. Човек, който също на времето управляваше една тия жигула, която се носеше често по пистите. Човек, чието име е Александър Язов Алекс Матрич! Опитваш се да ме басисеш, знам. Слезе. Как ти искаш ме слизи веднага? Ще му кажем ли да слезе? Аз ще го накарам нещо друго. Тук да при мен, защото си много учен. За уважаемата публика, преди официално да ви представя, не стой тогава. На колене! Пади на колене за официалната публика! Александър Язов! Алекс Матрич! Само вече да станеш, благодаря. Алекс, с тебе се прави доста прототип по пистите, обаче искам днес да ми обещаеш нещо грандиозно. Какво ще бъде то? Става бърна. Да се обърна по таван, не ми слушай, бе! Искам да ти кажа, че ние после за ти помагал в обръщането на колата, така. Какво искаш да кажеш на уважаемата публика днес тук? Че се радвам да ги видя с толкова много време. Нямаше състезания, които да се провеждат на тази писта. Все пак тук е меката на дрифта в България. А вече от днес си официален член на дрифта в България. Как се чувстваш? За мен няма много голяма разлика, защото през изминалите години аз винаги съм бил с тези момчета. Тяхто ми се намерете да бъде момчета. Правилно, имали сме спомени, имали сме такива моменти, които нищо не помня. Дами и господа, Александър Язов, Алекс Матрич, Алекс Матрицата, както повикал аз човека, който е измислил филма Матрицата и обяснил на Киану Ривз как се прави дрифт. Сега ще ви покажа за какво става въпрос с неговия 15 см изместен двигател. Айде, веднага, айде. Аз ли? Искаш ли? Аз! После! Аз сама аз ще карам, бе! Айде, аз ще качи от другата страна. Дами и господа, Александър Язов иска да ме накара да връщам нещо, но какво ще бъде, не знам. Сега публиката как се чувствате? Сега ще отидем малко по средата, айде! Благодаря! Mai не бъде.
нещата започват да се случват.